Продължава кризата с бежанците в Гърция. Атина изчислява, че броят на мигрантите в следващите дни може да достигне 70 000, ако не бъдат предприяти спешни действия. Хиляди са в столицата, като много от тях спят на открито. Най-сериозно струпване обаче продължава да има на гръцко-македонската граница. Оттам те се опитват да стигнат до Западна Европа, но все повече страни под така наречения балкански маршрут въвеждат ограничения за преминаването им. Стотици мигранти се опитаха в понеделник да проникнат със сила от Гърция в Македония, но бяха отблъснати от македонските сили на реда. Днес обстановката е спокойна, но лагеруващите дни наред в палатки прекараха тежка нощ. Положението е много лошо. Тук сме от 4 дни. През изминалата нощ буквално плувахме, защото палатката ни прогизна, както и дрехите ни. Изкарахме много тежка нощ. Беше истински кошмар. Събудихме се като в басейн. На няколко пъти местихме палатката ни, защото всичко наоколо беше прогизнало. Основното трасе на така наречения балкански път на мигрантите тръгва от Турция, минава през Гърция и оттам се ориентира през Македония към Хърватия. Няколко държави по този маршрут обаче вече въведоха ограничения за брой мигранти, които могат да минават на ден. Така се образуват истински тапи на границите с Македония, Сърбия, Хърватия, Словения и Австрия. Ключов ден.